Get fucked. Оф. Това е като гащите ти, които все още са там. Моите гащи са там, погледни какво става. Това са твоите гащи и твоите чорапки. Глупости! Ще намеря твоите гащи по пода. Аре. Не е много трудно, гледай си ще намери пред 3 чифта. Мои гащи! Ми като си ги метнала на пода, като си ги събула, са на пода му аз. Няма ме обвиняваш за своите грехове. Моля, кокошка и на кола. Ти си от село, знаеш ги тази лавчета. Си пах ли ти? Гадно ли ти стана? Аре, искам да те видя да плачкаш. Да плачкаш. Аре, искам да те видя да плачкаш. Да плачкаш. Да плачкаш. Защо не плачкаш още, ле? След 15. Ти си отвратителен. Тело! Ей, жена. Викай жена. По-добре селе, отколкото жена. Гледай колко лош пример дам на децата в момента. A few moments later. Фак! Ухото ме сърби много. Трябва да сложа нещо в него. Дайте ми отверка. Чай да сложа приставката. Трябва да се почеша ухото. Фак, не е достатъчно тънка. О, ще умра. Това е най-болезненото сърбене. Това наистина е карма. Карма, why you do this, motherfucker? Сърби ме гърлото. Калинке! Айде, лека нощ, бе! Лека нощ, децата! Време да пощитава, бе! XDDDDDDDD.